веднъж, когато се прибрах и я като свиня, заварих нашето несъмнително бомбе. Заварих нашето несъмнително бомбе. И питама женичка, така живи миличка, какво е той бомбе в нашето антре? Какво е той бомбе в нашето антре? Карти, топки, цигари, слушалки, телефони. Така да ви се представя, аз съм господин Стоичков. Чувам зарчета. Преберете веднага таблата там. Казах? Ти как се казваш? Лили се казвам. Лили, прибери таблата и седни на стола нормално, ако обичаш. Лили, чули ми какво казах? Седнах. Прибери таблата и заповядай да изтриеш дъската. Не, мерси. Мръсник ти каза. Не, мерси. Ще излезеш ли да изтриеш дъската? Не. Нямам желание. Добре. Значи получаваш двойка. Как се казваш? За какво е тая двойка? Не сте ме изпитвали. Добре. Колко позиционни изомери има хексахлор, циклохексана? Какво? Колко позиционни изомера има хексахлор, циклохексана? Бе, разстига, не е честно, това не сме го учили да. Получаваш двойка. Лили. Трите имена. Лили Антонова Кирова. Добре, Лили, получаваш тройка, за това, че си знаеш добре имената. Две шестици, мисля. Така, заради вашата съученичка Лили, всички да изварят по един лист. Контролираш хаоса, налагаш своята воля. Всеки миг, всяка минута, всеки ден. И затова си над тях. Ти си създаден за това. Имаш силата за това. Контролираш ги. Контролираш всичко около себе си. Всеки ден ти се справяш с всяка ситуация. Ти слагаш ред в хаос. Ти си воин. Ти си воин. Няма да бъдеш пречупен. Никога няма да бъдеш изнудван. Никога. Контролираш ги. Контролираш всичко около себе си. Пълен контрол. Всичко. Около теб. Господин Стоичко, от колата ти казвам, чакайте малко. Гледайте се, аз се притеснявам. Аз се притеснявам, че може би няма да завърша при вас. С основание се притесняваш, напусти колата веднага. Защото ще кандидатствам, моля ви се. Има януарска поправителна сесия, там ще се виж. Слез от колата ти казвам. Моля ви се. Нека да измислим нещо. Ще се махнеш ли? Моля ви.
Господин Стоичков. Частни уроци не давам, слиза от колата. Господин Стоичков, вие сте глупости, моля ви се, дайте да се разберем. Гледаш като колата, бели хора, бе, вижте така. Ще махнеш, ти казвам. А моля ви се, какви са тези неща с този чадър? Абе, вижте как ви се моля, стига глупости, айде, моля ви. Ще махнеш колата, ти казвам. Ще махнеш колата, ти казвам. Господин Стоичков, моля ви се. Нещо с... Пиклон. Здравейте! Искам да ви се извиня за тази сутрин, че ви казах, че сте педерас и така нататък. Не беше хубаво. Всъщност аз ви харесвам, вие сте готин преподавател. Професионалисти и сте прав, като ни казвате, че трябва да се учим, че трябва... Свърши ли? Напусни. Ключовете ви са паднали, да не ги забравите.
пъти съм казвала. От 2 до 4 тишина. Искаш да ме дразниш? Какво ми мълчиш, а? Какво ми мълчиш, Дрислю? По цял ден хойкаш. Оставил си ме тука да гния сама. Същият си като баща си. Само че той поне има благоприличието да умре. Как вонишна ракия. Пламенчо, Пламенчо, моля ти се, дай ми водичка. Моля ти се, Пламенчо, бе, нали знаеш бе каква съм, бе, мами, извинявай, много хубавото ми момче, дай ми водичка, цял ден тук щях да умра от чаша, дай ми водичка, Пламенчо, моля ти се. Какво искаш? Казвай коя си, иначе ще убия. Казвай убийца, крабла такава. Ето ни вкъщи. Христов! Колко пъти съм ви казвал да не се слагате обувките на стълбището? Това са общи части. Видя ли ги още веднъж и ги изхвърля отвън? Не ме гледай през пионката, знам, че си там. Пламене, ела тука! Бомбоните. Пламене, защо не си ми казал, че имаш такава хубава годеница, а? Чая! А, чайчето е готово. Моето е без захар, без, нали? Без. Капия правя. Ами ще правиш. Капията е най-важното нещо в живота, от мене да знаеш. Ама гледай. Гледай я, гледай я каква е хубава. Принцеса. Прекрасна. Прекрасна. Аз мислех, че никой няма да те вземе, ама ето на. Лъгала съм се. Браво. Браво. Ще идваш при мене всяка седмица. Да си говорим, да ми кажеш как си, що си, да си пием чайчето, да си играем таблата. Чуваш ли? А пък, като се ожените, аз ще отида в онзи дом, Пламене, за който говорихме. Ами така да е. Няма да ви преча да си живеете. Боже, Боже, колко съм щастлива. Синът ми ще се жени, синът ми ще се жени. Сега нали разбра? Ще трябва да идваш да си говориш не за 2 часа си всяка седмица. Нещичко там. Да. Разбрали ме? Не ми се хили. А после като влезе в дом, ще трябва да ходим двамата заедно. И така докато си умре. А кога ще си умре? Когато си иска. И ще пише 3. 5. 4. 5. И 1/2. Не, 4 1/2. Хайде да ме закараш до нас. Какво? Що? Нали си ми мъж? Годиник!
цакаш нещо и тя се усети, просто направо ще се съб... ще... Разбрали ме? Колана. Слагай колана. Студията да те залива. Ти си воин. Не бе, остави го, дай да го чуем. Пусни го, дай. Аре, пусни го да го чуя, дай. Пускай го, защото ще се кача горе, ще й кажа, че си ме ударил. Твоето копие е достоинство. Твоята брадва е чест. Няма да бъдеш пречупен. Ти си воин. Ти си воин. Ти си воин. Веднъж когато се прибрах пиян като свиня, заварих нашето антре съмнително бомбе. Заварих нашето антре съмнително бомбе.